Уважаеми зрители, наскоро с нас се свърза един журналист и ютубър, който иска да прави свое предаване в 7/8. Много от вас вероятно го познават и той сега е при нас. Представям ви Станислав Цанов. Здравей! Здравей, Сиро Махов! Така е. Искам да съм част по вашата телевизия. С вас си приличаме, защото вие сте като моя YouTube канал. Разбирай! Нямате реклами. Но това не е всичко. Нека не се лъжим. Имате спешна нужда от журналисти. Не може само Крум Савов да ви крепи. При вас сме свидетели на краха на една империя. Краха на една империя. Подобно на империята на маите, на инките. Къде са те сега? Но чакай малко. Те поне са оставили нещо след себе си. Числа, писменост, храмове. А вие какво сте оставили? О, да! Оставяте лош вкус в устата. Добре. Много ми е приятно, че си при нас в типичния си стил, но да видим какво си подготвил. Уважаеми зрители, вижте първия епизод от новото предаване на Станислав Цанов по 7/8 ТВ. Цанов, назад и улево. Днешното журналистическо разследване ще разкрие най-упорито пазените тайни на една личност. Става дума за южноафриканеца Путко Мафани. Путко Мафани. Нека започнем от самото начало. През 1964 на бял свят лъсва малкият Путко. Той бил много весело бебе и постоянно се смеел. Затова близките му често си казвали: "Кво се хилиш кът Путко? Кво се хилиш кът Путко?" Като малък Путко често се подмокрил, но това било нормално. Бабите му много го обичали и постоянно го мачкали, щипели и целували. Заради това Путко много се разлигавил. О, да! На 13 годишна възраст по Путко започнали да се появяват първите косми. А след това, само за година-две, целият Путко бил брадясал. Бил брадясал. През цялото време, точно до Путко бил неговият най-добър приятел, който останалите намирали за задник. Но двамата с Путко били неразделни. Винаги един до друг. Путко никога не се е скарал с приятеля си, задника, въпреки че често хората предпочитали приятеля му вместо Путко. След като навършил пълнолетие, на Путко му щупили джама. Разбирай! Просто живеел в лош африкански квартал. Тогава той решил да си търси късмета. Казал си: "Аз Путко ли съм или лукова глава?" Без друго живея в малка къщичка, или иначе казано, в Путко било много тясно. Решил да си намери работа. Просто Путко го сърбяло да прави нещо. Първата му работа била на риболовен кораб около бреговете на родната Южна Африка. Заради това в продължение на 2 години Путко миришел яко на риба. Следващата му работа била като барман в гей бар. Но скоро напуснал, защото в гей бара никой не се интересувал от Путко. Но това не е всичко. След това Путко решил да се освежи и станал веган. Тогава по цял ден Путко се тъпчел с банани, краставици, пътладжани, но някак си Путко оставал незадоволен. Оставал незадоволен. Не му стигали парите, но за щастие Путко бил много стиснат. В крайна сметка си намерил някой, който да ощастливи нашия Путко и да не е толкова кисел. Назначили го за пиар на футболния отбор Кайзер Чифс. Знае се, че Путко бил тесен специалист в футбола. Но с времето Путко разширил повече познанията си и започнал да поема все повече и повече информация. За кратко опитал да бъде и футболист, но откакто един нигерийски съотборник му влязал твърдо, Путко бил доста разглобен и решил да си остане пиар. Тогава съдбата го среща с легендата Христо Стоичков, който става треньор на отбора, в който Путко се поти всеки ден. Тогава Камата дава и първия прякор на нашия герой. Путко майна. Путко майна. В наши дни вече Путко Мафани е на години. Уви, времето не прощава. И 60-годишният Путко вече не предизвиква такъв интерес. Тук свършва разследването ми и ровенето в Путко и живота му. Благодаря ви. Вие бяхте с Цанов, назад и улево.